Беден ли си, ако ползваш жилищен кредит, вместо да плащаш с готови пари? Не. По официални данни, всеки трети, който ползва ипотечен заем, е с доход над 3500 лева. Какво внушение, каква манипулация? От кога кредитът се превърна в мерна единица за богатство? От кога теглянето и на ипотечен кредит е знак за престиж? От кога кредита започна да определя социалния статус в обществото? В България все повече изкривяваме категориите и разбирането за доходи, инвестиция, бизнес или кредит като инструменти и се внушават някакви специални статути на нещо, което не е така. Нека пак да говорим на тази тема. Аз имам едно подобно видео на тази тема, какво ни предлага системата на кредитиране като начин на живот. Ако не сте го гледали, може да го видите после. Казва се, защо трупаме огромни дългове. Да се върнем сега на ипотечния кредит. Тази тема е доста щипотлива и постоянно се вихрят спорове от привържениците на ипотечния кредит срещу тези, които казват, че наема е по-добра опция и естествено в обратна посока, пък другите налагат доводите и се стрелят. Причината за този дисбаланс основно е в липсата на елементарна финансова грамотност и разсъждение, които всеки, който иска да има имот чрез ипотечен кредит, трябва да има, за да е сигурен, че това му действие във времето ще го доведе до желания резултат. Искам тук да дам няколко гледни точки и не да се заформи още един спор, кое е по-добро. По принцип, такива категории по-добро, по-лошо като метод на сравняване обикновено са знак за примитивност в обществото. Притежанието на недвижим имот е много добро нещо, но придобиването му трябва да отговаря на действителността на твоя живот. Това означава реална и в голяма степен точна представа за бъдещето на твоя доход, ако си работник на заплата. Докъде във времето можеш да прогнозираш твоя сигурен доход и как ако нещо се случи с основният ти доход, това ще афектира живота ти, което ще рече има ли опция на допълнителни източници, за да продължите или това ще ви занули и ще ви вкара в много трудно време. Всяко друго поведение е иначе един безумен хазарт с вашето бъдеще. Точно като да идеш в казино и да не знаеш правилата на покера, никога да не си играл, но да се надяваш, че някак ще знаеш играта и ще спечелиш. Това не е възможно. Ипотечният кредит има добри положителни страни, ако го разбираш, но има и много отрицателни, за които феновете на кредитирането, брокерите, банките не искат да се говори и скачат като петли, когато се говори на тази тема. Най-популярното мнение е, трябва ти нещо твое. Да не плащаш на други, а да плащаш за себе си, в случая на банката. Като го чуеш, звучи правилно и даже има своята логика. Нека обаче да разгледаме по-задълбочено и да видим кога е окей и кога не трябва да посягате към ипотечния кредит. Ипотечният кредит е правилна опция в много по-малки положения и обстоятелства в живота от това, с което ежедневно ни облъчват всякакви гурута, брокери, банки и онлайн мнения, че това е най-важното и че било най-сигурната инвестиция. Ще засегнем и тази манипулация, която е наречена гръмко инвестиция. Кредита, най-просто обяснено е, че дадена банка иска да ви продаде пари и ви предлага нейния продукт имот, от който се нуждаете. Вие обаче не купувате имот, вие купувате кредит. Имота е собственост на банката, докато не платите пълната сума на сделката с лихва. Банката е купила нещо и ви е дала срок, в който да платите с определени условия. Правилното разбиране е не, че връщате кредит за ваш имот, а че плащате за парите на банката, с които е купила имота и той е обезпечен от вашите бъдещи пари, които евентуално ще изкарате. Вие не притежавате имот. Банката ви казва, плащай тези вноски, с която си се обвързал за 25-30 години, ако искаш да вземеш имот. Банката обаче не е сигурно дали вие 25-30 години ще сте платежоспособен, за това е и обезпечението имота в тяхна полза. Тоест, то е тяхна собственост. Те 100% си гарантират сумата и съответната лихва, която плащате за това, че ви е заела пари. Примерно вноската ви е 1200, 500, 2000 лева. Ако я плащате след 25-30 години, го получаваш. Ако обаче имаш затруднение и просрочие 3 месеца и по някаква причина не можеш да плащаш вноската, цялата сума става предсрочно изискуема. И тук идва основният момент, защо трябва добре да си разчел бъдещето, което едва ли всеки го може. Ти не притежаваш имота. Това го разбрахте. Плащал си 10 години, имаш усещането, че си собственик, но това е измамно. Нещо се случва, може да са много причините. И ти казват, ако искаш да е твой този имот, трябва да платиш цялата стойност на главницата и някаква лихва
Веднага. Това ако не се случи, процедурата продължава. Започва изпълнително дело, предоговаряния, отлагания, междувременно това оскъпява кредита, дори да се намали вноската е с малко. Живота, разходите, семейството, всичко тече и при липса на друга опция, защото няма кой да ви чака да намерите отново работа с добра заплата, краят не е никак добър. Ти загубваш имота, защото той не е твой. Плащал си 10 години, тези пари, които вече си платил, също ги губиш. И въпреки, че имотът е в полза на банката, ще дължиш наказателна лихва за просрочие за периода, множество такси по съдилища, адвокати към юрисконсулти и така нататък. Ще плащаш още десетки хиляди левове за нещо, което никога не си притежавал. Ако се питате откъде го знам, от първа ръка, преживял съм го. Научих си урока по най-болезнения начин и вече знам как трябва да се случи. Следва втора част и ще ви споделя при какви условия и обстоятелства е окей да използваш кредита и кога е безопасно, какви срокове и подход и защо в крайна сметка, ако нямаш добър доход, е по-добре да потърсиш възможности за нещо допълнително като занимание, да спестиш някакви пари, да намериш втора допълнителна работа или източник на доходи и тогава да предприемете посока на някакво кредитиране. Следва втора част.